Одеса, Харков, Киев, не само Мариопол и Донбас. Пълномащабна инвазия на територията на цяла Украина започна преди няколко часа. Беше разпространено изявление на Владимир Путин и в писмен вид пред световните агенции. Излъчи се и по руските информационни канали. Какво ще се случи? Каква е прогнозата? Какъв ще бъде отговор? Какви могат да бъдат жертвите от двете страни? Наблюдавате в момента от социалните мрежи различни кадри на Украина, атакувани обекти. Чухме преди малко и сирените в Киев. Има поразени военни обекти на много места в страната. Какво следва е въпроса към бившия министър на отбраната Николай Ненчев. За голямо съжаление, като че ли се сбъднаха прогнозите и очакванията ни, въпреки всички усилия на дипломацията, се стигна до тук. Ясно е, че се касае за пълномащабна атака срещу стратегически военни обекти на този етап в Украина. Очевидно, конфликтът ще се задълбочи. Ще очакваме днес и отговора на НАТО. Това, което прави впечатление, е солидарност от страна на нашите съюзници, от НАТО и Европейския съюз, който е много силен знак към Путин. И солидарност с Украина, разбира се. Това не е ли, силно, не са ли думи само или и просто политически декларации? През последните седмици бяхме свидетели на поредица от дипломатически усилия, които за голямо съжаление не се увенчаха с успех. Виждам, че на този етап, временно като че ли, или поне така ми се иска, всички дипломатически комуникационни канали са затворени. Тоест, разбрах сутринта рано, че Зеленски е поискал и разговор с президента Путин, оттам не му е отговорено. Така че вървим към един конфликт с надежда той да не се разраства извън рамките на Украина, което знаете като че ли може ли? За по-малко вероятно. Да, през цялото време чувахме анализи и коментари, че всъщност целта на Путин е едва ли не да се върне в дневния ред на света, да излезе от изолацията, която световните лидери са го поставили, да има среща с високопоставени хора по целия свят. Излиза, че това има съвсем прагматична цел и не знам, ще се съгласите ли с това, че неговата крайна цел всъщност е да Украина да има едно марионетно правителство, с което той да може, Путин да може да разполага, макар и много грубо казано. Със сигурност това вероятно е една от целите, но според мен причините са съвсем по-дълбоки от това, което изглежда на пръв поглед. Прави впечатление, че на Путин изглежда не може да се вярва. Защото той многократно твърдеше, обещаваше, че в никакъв случай не планира нещо подобно. Въпреки това продължи да струпва войски около границата на Украина, включително в Беларус. Докато твърдеше, че ги изтегля. Те се увеличиха. Така че от тук насетне, когато преговаряш с лидер, който злоупотребява с истината, е много малко вероятно да се постигне съгласие и да се постигне траен и устойчив мир. Може ли да се разшири конфликта извън границите на Украина и при какви обстоятелства? Твърде вероятно. Допускам, че е възможно да избухнат множество регионални конфликти, нерешени в годините. Къде? Виждаме Китай, примерно, с своите претенции в Близкия и Далечния изток, в една Сирия, Иран, Ирак. Имате предвид такива регионални нерешени въпроси и конфликти, които като че ли... Имах предвид сблъсъка Русия-Украина може ли да предизвика и включване на други държави в конфликта. Това имах предвид в този конфликт. На този етап не изглежда така, но е твърде вероятно. И то, според мен, би се случило възново на някакъв инцидент. Путин и Русия обичат такива случайни инциденти, от които в последствие се възползват, но честно казвам, аз много повече се безпокоя за България и всичко това, което се случва и има да се случва в следващите дни и часове, дори в рамките на държавните ни граници. Тук къде са червените сигнали? Червените сигнали на първо място струваме се, и това нека бъде моето много силно и ясно послание, към единство на българската нация. В този изключително тежък, труден за България момент, моят призив е да преодолеем всичките си политически различия.
Защо обяснявате нещо за нашите граници? Поради... Какво имате предвид? Имам предвид, че така и не се стигна до ясна и категорична позиция от страна на Народното събрание, което е един много лош сигнал. Означава, че политическите сили, които подкрепят правителството, дори не са единни в своите виждания, което означава, че ние много лесно бихме могли да станем жертва на допълнителни хибридни атаки вътре в рамките на държавата. И в този смисъл се обръщам и към главния прокурор, към директорите на разузнавателните служби, на контраразузнаването да предприемат бързи, ефективни, категорични мерки, за да предотвратят всякаква вътрешна диверсия, която аз очаквам. Какво е възможно да стане? Какво очаквам? Възможно е всякакъв тип провокации. На първо място виждам, че има изключително засилена активност от страна на така наречените хибридчици в България, които атакуват всички сайтове, които са на по-различно мнение или по-скоро споделят политиката на Европейския съюз. Не искам да спомена. Случвало се текст, да има блокиране следа, на сайтове? Не блокиране, интервенция от страна на очевидно подготвени. Направих си труда в вчерашния ден да проверя, да анализирам и виждам, че като че ли профилите и посланията, които изпращат, са абсолютно идентични. Това са кухи профили и то е ясно с пръв поглед. Човек може много бързо да се ориентира. Та в този смисъл очаквам различни провокации, първо на това ниво. Второ, твърде вероятно е да се засилят тук различни организации, които се прикриват под различна форма, свързани с уж добри намерения, неправителствени организации, които биха могли да проявят и да реализират зловредна дейност на територията на България. Целта на Путин ще бъде такава, ако може да раздели съюзниците, ако може поне една страна да извади от Европейския съюз и от НАТО, това ще бъде голям успех, това ще подложи на сътресение цялата архитектура за сигурност. Чисто прагматично в този момент, трябва ли да има още военни от НАТО в България, извън батальона, за който се говори толкова много и който ще бъде под българско командване, извън тези представители на бригадата Страйкър в България, допълнителни сили и техника трябват ли? Разбирам, че идват тези F-35 от Норвегия, които да, по Air Policing ще охраняват небето. Още трябва ли? Несъмнено, по мое мнение. В крайна сметка, политическото и държавно ръководство трябва да вземе съответни решения, защото те разполагат с по-широк обем от информация. Но струва ми се, че в този критичен за България момент не само трябва да чакаме те да поискат от нас да разположат допълнително сили, а ние самите трябва да бъдем активни в това отношение, защото ето виждате ли тази хибридка как сработи. Ние започнахме да говорим за чужди сили. Чужди сили ние нямаме нужда, трябва да се да вярваме и да разчитаме на българската армия, която разбрахме от констатациите на Консултативния съвет за национална сигурност, че тя е недофинансирана и не е в добро състояние. Тоест, отговорът от там е, че ние не сме в състояние сами да се справим в една такава ситуация, ако тя се развие и стигнем до по-широки размери. В този смисъл категорично моята позиция е такава, но аз много бих искал да чуя и една много ясна категорична позиция от страна на Министерски съвет. Вече министър-председателя излезе с едно такова становище, което аз приветствам. Министър, то беше ясно и категорично. Министър-председателя и външния министър коментираха и последните събития с признаването на двете републики. Военния министър не сме. Но това исках да кажа. Не чухме нищо от страна на Министерството на отбраната. Очевидно, слабото звено в кабинета е министър Янев, който в крайна сметка през всичките тези седмици на напрежение даваше изключително противоположни сигнали. Тезата, че не трябва да бъдем ястреби, принесена към него, как ви звучи? Преди малко с господин Калфин говорихме по българската позиция. Не бих приел една такава теза. За какво говорим? Ако се върнем назад, вие ще видите, че от страна на НАТО имаше изключително добромерен диалог. Оттам се опитаха да намерят всяка една възможност за разрешаване на конфликта. На кому беше нужно това? Може ли Европа, НАТО, Съединените щати, всички да приемат ситуация, при която Путин наделява, контролира Украина и излъчва се правителство, което удовлетворява Кремъл?
И изборите или приемате това и приключва конфликта, или конфликта се разраства. Ако се стигне до поставяне по този начин на някакъв избор, какъв... На първо място трябва да отбележим, че Путин по един невероятен начин успя да обедини. За пръв път след толкова години партньорите, съюзниците в НАТО и Европейския съюз. Вие обърнахте внимание, вероятно, че имаше известно разколебаване от страна на някои европейски лидери, но от последните няколко дни те заеха много ясна и категорична позиция в този смисъл, включително и Германия, която категорично отхвърли възможността да лицензира Северен поток, което е един много ясен знак в този смисъл. Допускам, че НАТО ще продължи да разчита на диалог, на дипломация, на сдържаност. Но ако избора е този, който съвсем хипотетично хвърлям като предположение, приемате, че сме окупирали Украина и ще се излучи такова управление, което Кремъл приема, и нещата да приключат до тук, да си остане в сферата на руското влияние тази част... Това не ми изглежда вероятно. Това би означавало в очите на свободния свят отстъпление от страна на НАТО. Да, това би означавало. В този случай ние трябва тогава да бъдем подготвени за допълнителна интервенция, защото Путин в прав текст каза, че неговото условие е войските на НАТО да напуснат териториите на България и Румъния, нещо, което е твърде обезпокоително от една страна, от друга. Какво очакваме след това? Това означава, че ние трябва да напуснем НАТО. В НАТО се влиза с ясни параметри. Тоест, отстъпление сега означава заявка и опция за следващи отстъпления. Претенции. За следващи претенции от страна на Путин. Отстъпление преди това не можеше ли да спести това, което се случва в момента? Не по отношение на връщане на тази архитектура за сигурност от преди 97 година, но, например, по отношение на членството на Украина в НАТО. НАТО като че ли нямаше близки планове утре в други ден да приеме в Алианса тази държава. Не можеше ли да даде малко крачка назад и да успокои Путин, че скоро Украина няма да бъде член на НАТО? Той в много прав текст беше споменато това, но самият факт, че НАТО не предприе конкретни стъпки за приемането, макар че Украина е кандидат за член на НАТО, не се стигна до там. Това означава, че в никакъв случай НАТО не се е стремял към конфликт с Путина, точно обратното. Търсили се всякакви възможности това да бъде предотвратено. Очевидно, Путин не може да бъде умилостивен. И мен ми се струва, че тук въпросът и проблема не е толкова геостратегически, колкото е свързан само единствено с личността на Путин. Рано или късно диктаторите стигат до там. Те не се интересуват за населението си и за благоденствието на съответната държава, единствено за собственото си оцеляване. Ще продължим след малко да включим в